Успях ли да направя роза от маслен крем? Гледайте. Започвам като си слагам в средата основа и след това с по-тънкия край на накрайника започвам да въртя, за да направя вътрешните листенца на самата роза. След това започвам да правя едно по едно листата. Исках да ги направя по-малки, за да може роза да се получи по-богата, но както се вижда още от началото, определено не ми се получава. И сега ще ви кажа основната причина каква е, също и според мен какви грешки допуснах, за да не успея да направя красива роза. Първото и основно нещо е масленият крем. Когато ми остане маслен крем, аз си го замразявам, почти никога не го хвърлям, защото след това се упражнявам. Този конкретно или съм го замразявал много пъти, или просто не съм го направил както трябва. Първо, че текстурата му е много грапава и по този начин листенцата не излизат гладки и също така много лесно се разпокъсват. Подпомага им и това, че също розовият крем всъщност е разваления, а белия отгоре, който съм го сложила, си е супер и още повече не се получава. И двата крема с различни текстури, нищо, че са буквално едни и същи. Също така може и боята да има някакво влияние върху текстурата на крема, защото белият му няма нищо, но не знам от коя партида е той. Следващата грешка, която направих, е да сложа много малка основа. По принцип слагам доста по-висока, за да може цветето да се получи по-обемно, по-структурирано и след това бавно с много малки листенца да надграждам следващите. В случая тук прибързах отново, направих големи листенца и виждате какво се получава. Накрая за крайните листа, които са по-големи, трябваше също да сменя накрайника. В случая тук бързата работа наистина е срам за майстора. Не бих казал, че е толкова зле, но просто наистина не ми хареса крайния резултат. И ако това видео беше интересно и полезно, последвайте ме за още такива. Чао!